неприятна рана зад гърдите. Остро щипеха сълзите, но само със сърце ридах. Капки падаха, гореше, ала някак си търпях. Няма я, това беше. И се слях отново с вехтия стол, като пъзъл пригоден за тялото ми трудно. А то единствено за мен вече трудеше се и стоеше будно. Няма я, това беше. До ухото ми жужеше тиха дребничка муха. С пръст бих миража, но изгубих си дъха и го потърсих пред пейзажа. Реки велики, а мостовете арки. Ах, макове, тъй жизнени и ярки. Само Бог би могъл да е твореца, разлял багрите над младото поле. Но защо с тази четка отсвети отеца червени извори в самото ми сърце? Няма я, това беше. Нима не те пропъдих вече, дълбокия вечен мрак и студ. Гледката остави ме умаян, но как мухата долетя до тук? Питах се от шепота замаян. Седнах пак на стола, но след час приятели явиха се пред нас. Разговори бодри, шум се вдига, устите ни светли песни пяха. Смях до болка, въздух не достига и столовете така удобни бяха. Няма я, това беше. И всяка вена в мен гореше. Стиснал двата си клепача, тежките червени сълзи. Борех се да не заплача. Преливах от огнени кърви. И мухилешо яди пристигат на лов. С грозност играчене и писък суров. Надушиха прясната кръв на духа. Няма да вплетете пръсти отново. Безмилостно пълнят с отрова слуха. Няма да усетиш косите и гъсти, да шепнеш в ухото и розови думи, да будиш неволно звъна на смеха й. Няма я вече, това беше всичко.